първия брой на фолклорна трапеза за месец август ще имаме готовност да излъчим пълните рецепти на така наречените поляки яйца и зеле с кокоше месо. Предаванията са в резултат на пълното съдействие на певиците от групата за изворен фолклор към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методи 1914 година, град Баня. Във втората част на предстоящата ни среща ще разположим рубриката «Етнонаходка», в която ще видите как в Търговище харизват дете. Гледайте ни! Поредната рецепта тук от Баня. Кажи ни как се казваш и какво ще ни приготвиш? Аз се казвам Танка Христова Гешева и ще ви приготвя поляти яйца. Те са като специалитет за Баня. Някога по сватби, по гости, по кръщинета. Това е едно от така традиционни. Да. Приготвя се лесно. Какво е необходимо? Необходимо са яйца, извара, масло, малко червен пипер, малко оцет във водата слагаме. Пък в маслото, след това и като го припържваме, капваме капка олио малко, за да ни пригаря. И като заври водата, слагаме оцета и чукаме яйцата. Едно по едно? Едно по едно. Трябва да ври на ключ водата. Едно по едно. И 5 минутки, няма и 5 минутки, така като се забулат, с решетката вадим върху изварата, я слагаме в чинията и слагаме яйцата и след това припържваме маслото, малко червен пипер върху яйцата и поливаме с маслото. Много бързо става и е вкусно. Освен за празници, това е подходяща рецепта и за обяд, за вечер. За вечеря става бързо, това е много така... За заети и домакини работещи. Да, да.
Аз искам, докато водата стане готова, да ни разкажеш малко на колко години си ти, коренячка ли си, от кога си в групата. Аз съм от Баня и съм коренячка тук Баня. На 76 години съм. Направих 76 на 9 декември и почвам 77. От групата съм, откакто се изформирала, обаче не мога много да вървя с тях, че много окуцяхме вече. И така, иначе много им се радвам и така ги подкрепям с каквото мога. От кого си учила песни като по-малка, по-млада? Аз не съм много от песнопойките така. Двама съм ги слушала, нали, от наши близки, наши познати тук хора, които пееха много и ги така помна. Тъй, че иначе не съм от песнопойците така. Какво е характерно за традициите тук в Баня? Ами, традициите в Баня, когато сватба се правише някога, така моите родители, отиваха, поканват ги, отиват и мама ще опече пита. Тогава нямаше печки, а в подница, така с връшник отгоре. Ще опече пита, яйца ще полее, или ако е готвила някаква манча, да кажем кокошка или нещо по-хубаво, в чинии, такава чиния и отгоре за хлупина, сипат в чинията манджа и бутилка вино, питата и отиват на гости. На сватба, на войник с изпращане. И на такива на кръщение. И като отидат тия на суфрите насядат, така. Суфри бяха като дъски, така и с дъска стол. И така правиха суфри. Послани с такива мисали. И чинията за хлупина. И като седнат, отлупат чинията, разделят на другите, които са до тях и така. Другите пък разделят така и така. И от сватбата, вече от домакините, и те сложат, каквото са готвили, обикновено зели. Те през зимата сватбите зели с свинско или фасул с нещо, или там вече сготват. И наслагат и почнем веселието. Към днешна дата тези така приготвени яйца ги наричат панагюрски. Панагюрски, да. Да, така съм чула. Ама при нас така и вкъщи, нали, моите мама като правиш и днеска ще полем яйца. Така беше. И даже не само някой път яйца, ако няма или това, само извара полята с масло. Пак полята извара, кажат. Полята извара и пак е хубаво. Какви други така госбиястия от онова време си спомняш и правиш? Спомням би сърми с зелеви листа през зимата, сега с листа от пролета, от лозито, от лападиц. Зели с ориз, обикновено много така тук се прави, нали, пилешко, особено пък пили, ако е някой, така домашно, и тия домашни са по-така хубави. И с вриз зелето накълцано на ситничко, като ври с това, запържи се ориза малко и се сложи към зелето в печа. Ако има фурна, във фурната, ако не е в тенджерата, става много вкусно. Правят тиквеник с тиква. Мама правеше млин. Млин се казва с, нали, разточен. Аз не можах да се науча, въпреки че обичам и баници така. С точилката и стоях до нея. Духниш това кората. Така, събире така на къдрина. И ги слагаше в печката да се позапичат. Всяка кора по малко да поисъхне и след това изсирени, изпече и след това я залей като слагай мазнина помежду и след това я залей с вряла вода с мазнината отгоре и пак в печката малко да постои, ставаше много хубаво така с повече сиренци. А за закуска? За закуска, за празник, за заковизни, за това не са правил много, да кажете, сега повече правим, сега готови кори, така става. А пък тогава, кога взимат за някои празници, за новата година, за Василев ден? На кого предавате уменията? Ами,
уменията ги предаваме на снаха и на дъщери, на дъщерята, на снахата, на внучки. Ама сега са заети и като че ли така много не остава време. Водата вече ври на ключ. Сега слагам оцеда. Чакай оцеда. И слагам яйцата. Чакай да сеем за чурупките. Сега по интернет има книги, четат, знаят младите повече неща да правят по-модерни. С домашни яйца ли става по-хубаво за бульон? Са домашни се. Изварката е домашна и тя. Маслото е домашно. А защо се слага оцет във водата? Не да знам, така съм чула да се стегне така малко яйцето. А да сложим изварката, слагаме. И вади. От какво мляко е тази изварка? Изварката е от кози мляко. Тук предимно козички ли се гледат? Имам някои, имам 2-3 козички. Вече не мам да ги гледам. Ама... предимно имат козички, 2-3 крави останаха. Преди имаше и крави, и ние имахме, ама сега вече. Поне още малко да стегна тази. Наистина много бързо ясти. Бързо и вкусно. Става хубаво. Колко време е необходимо? Как преценяваш кога да ги извадиш? Ами, аз сега като извадих, видя ми са рохко, мъничко да стегне, да не са пък много твърди, де, така да са, то според кой както обича, нали, някой. Ето, вижте как. Стои като бул. Колко кокошки сте гледали на времето? Не, да знам. То кой колкото храна има. Ма 10 на 15. Сега имам към 10 на 15 кокошки. Вашия град е известен с минералната си лечебна вода. Как се е ползвало, идвали ли са много туристи сега? Как е? Абе, аз докато така млади бяхме, тук на трудещите, нали, при социализма, трудещи селени имаха, бяха наели частни къщи. И самите хора даваха под наем. Ми то е стигало към 10 000 души през юли-август почиващи. Сега вече няма толкова. А за водата за какво помага? Тя е лечебна? Тя е лечебна, сега е предимно за ревматич. Сега маслото слагаме. И така съм чула, че малко да се капне олио, като се пържи масло, да не пригаря. И да съм донесла и малко олио, да му капнем.
Да ни кажеш за какво помага водата? А водата, тя предимно ревматично. За ревматизъм, гинекологично. И имам и банче, много е хубаво. Аз един път по телевизията професор Озунов, така се именова, той много го похвали. Банчето за нерви. И като се съчетае с хубавата природа. Да. Посоляваме с малко червен пипер отгоре, така да стане малко по-красиво. По-цветно, да. Още малко да се припържи. Не казахме изварата дали е усолена, защото сол не сложихме. Изварата е соленка, даже и малко сиренце съм сложила вътре. Та е солена изварата. Затова не се слага допълнително сол. Допълнително сол. Сега трябва да изгасим куплона вече. А поливам и. Благодарим ви много. Надявам се, че и нашите зрители ще я приготвят тая рецепта и ще им хареса на вкус. Това е много лесно и бързо. Сега е време да си запишат рецептата. Запишете си рецептата, уважаеми зрители. Поляти яйца. Необходими продукти. Вода 2 литра. Оцет 1 кафена лъжица. Яйца 6-7 броя. Извара 300 грама. Червен пипер за поръсване. Краве масло 50 грама. Bye.
интересни рецепти приготвяте вие жените от баня. Би ли ни се представила как се казваш и какво ще ни приготвиш ти? Аз се казвам Пенка Петрова, на 72 години съм и ще ви приготвя кисело лъже с ориз и месцето е от петел. Интересно. Да. От бял, черен или шарен петел? Шарен петел, беше много красив, обаче много тормозеше кокошките. Какви продукти, освен това, са необходими? Ами необходими са, първо кисело зеле трябва да има, месото естествено, ориза и задължително масълце и за подправка дафинов лист и черен пепер. Това са основните подправки, да. Каква е технологията на приготвяне? Технологията е, това е блендера от мама. Киселото зеле се кълца тук с това, само ще импровизирам, защото аз съм го приготвила вкъщи. И така се кълца зелето, ни хвърчи отвън по масата и такова и става много хубаво. Какво друго се кълца в този блендер? Всичко се кълца. И тиква се кълца в него. Това е като домашен блендер. В едно време изработен е от върба. Идваха тук специални катонари. Такива те продавах, такива нощвити, където се меси хляба, гаванка. Това е гаванка. Хаванчета за чукане на черен, на чесън. И това са общо взето и са съхранени още от майка ми. А колко години? Майка ми почина преди 40 години, но трябва вече да е над 100. Да, тя 11-та година беше родена майка ми. И слага се това нещо на котлона да се задуши или кавърди се, както се казва по-банински, с масълцето. Колко време му е нужно? Ами то докато, понеже има малко сок от самото зеле, докато се изпари, остане на мазнинка. Това е типично зимна рецепта. Да, зимна рецепта, защото преди години не се е стерилизирало зелето, но сега като стане вече февруари месец и бързаме да го сложим в бурканите, защото хем става по-кисело, а пък така се съхранява и за през лятото може да се ползва кисело зеле. Ето, така. Петела, коя част от петела се използва? Само кълките. Само кълките. А останалото? Останалото аз обикновено, сега тук хората слагат в буркани, аз ползвам фризера. Отделям кълките, което бялото месо задължително, гърдите го обезкостявам и другото е за супа. С няколко ясти от един петел? Да, от един петел, да. Обаче, вероятно, хората, които имат село, само могат да си позволят, да, или? Да, да. Гледаме зайци и кокошки, гледаме екологично чисто и сме доволни. Сега позадуши се вече зеленцето. Зеленцето, слагам ориза. Кажем, че той е изчистен. Изчистен, да. Какво количество се слага? Една чаша. Една чаша ориз. И колко време му е необходимо да се задуши? Не много. Не много, малко само с мазнинката да коша, сипа и от бульона. И понеже месото е готово, слагам зелето и месото и се включва да се изпече в фурната. През това време искам да помоля да ни разкажеш и за носията, за премяната, която е местна тук, банянска. Ами, премяната, не ви казвам, жалко, че много хора са се изхвърлили това нещо. Аз не знам по какви причини, може би, защото не сме се идвали толкова често и сме съхранили премяната. Тя е от чиста вълна, тепано, много топли, но над където ходим на участие, най-ги впечатлява на нас носията ни, която е, защото е автентична. Как се казва на местен диалект? Дюзени. Дюзени, това е цялостна премяна. Като се започне от чорапите, ризата, престилката. Престилките са няколко вида. Аз от майка ми имам 3 престилки специално. Даже в София имах една съседка, която работеше към за другата на майсторите и подарих една престилка, тя да я
да се прави мотиви от нея, да. Ето, това е готово. Сипвам бульона малко. Сега трябва да поеме ориза. Малко да поеме ориза и го изсипвам в гювеча и нареждам месцето отгоре. Да се върнем за престилките. Каза, че са няколко вида. Да, те са с зелено и червено. Това, но тия са по-пъстри. Жълто и червено някак си по-отваря престилката. Има ги на каре, има ги тези, които са на рая. Но много интересно е, защото ето това нещо как е плетено и се казва кене. Това нещо. А на тези паети тетерета. Тетерета, да. И нашивана е. Спомням се едно време, моята майка са гледали и буби. И куприната си е тяхна, но как са я боядисвали такива красиви цветове, нямам представа. Но съхранило се е до тук, нито цвят се е променило в тези престилки. Ежедневна или празнична носия е това? Ами, да ви кажа, ежедневна не е, защото те, ежедневните са били от памучен плат. Пак такава кройка, пак фустанели се е казвало то. А тези специално са за празнични, когато са излизали на хорото, когато са ходили на църква. Обикновено неделен ден и на празници. Да, да, на празници и неделен ден. Ето, това е готово вече. Още малко бульонче. Да оберем от тенджерата какво е останало. И така се разпределя. Дафиновия лис. И сега месцетата. Сега, нали, с напълно, моля? Напълно сварено или полусварено малко трябва? Малко съм го посварила повечко, но трябва да е по-малко, за да може с зелето, като си поври, да си отпусне, но така е добре. Ето. Колко време му е необходимо, за да се опече? 30 на минути. Само на черно пиперче. Ох. Даже още малко водичка му трябва. И това е, изпича се. Това моите деца много го предпочитат, това ядене. Готово е да го сложим във фурната. Готово е да го сложиме във фурната. Даже още малко масълце ще му сложа отгоре. Усеща се много приятен аромат на домашно месо. Ами, да ви кажа, домашното си е домашно. Аз сме купували... То цвета му първо не е... За вкус да не говориме. Но всичко се иска да човек да се потруди, за да има. Това е. Иначе... Но хубаво е, когато в едно семейство има по-млади и по-възрастни хора, младите да помагат на по-възрастните. И да приемат традициите. И да приемат традициите, да. Вие сте ги предавате, ги предполагам. Ами да, да. Дъщеря ми, макар и рядко си идва, но
намеренията им да си дойдат и те тук, след като вече направят една по-такава възраст за пенсиониране, защото работещите хора много трудно могат да отделят време да дойдат. Обикновено за Коледа, сега за Великден, евентуално лятото малко на почивка, защото в София много напрегнат живота. Но това е. Ми добре, да го сложим да се пече, за да видим как ще изглежда после и да. Какъв кош ще има. Петела с киселото зеле вече е опечен. И да пожелая на здраве на тези, които ще го опитят, и да сме живи и здрави до следващия път. На здраве и на тези, които сега ще си запишат рецептата и ще си го сготвят вкъщи. Трябва само да си намерят домашен петел. Кисело зеле с ориз и кокошка. Необходими продукти. Бутчетата на една кокошка. Кисела зелка, един брой средно голяма. Ориз, една чайна чаша. Масло, 125 грама. Дафинов лист, 1-2 броя листа. Черен пипер на вкус. Сол на вкус. Фолклорът. Споделено познание. Минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. И през 2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-то издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Thank you.
сьогодні сочинки шама поклотні, сустінки шамі продума. Сочинки шама поклотні, сустінки шамі продума. Фолклорна трапеза продължава с рубриката «Етнонаходка». Време е днес да ви срещнем и запознаем с групата за пресъздаване на народни обичаи към Народно читалище развитие 1904 град Търговище. Ръководител на състава е госпожа Руска Димитрова. Причината, заради която този състав има специално място в предаването ни, е обичаят «Харизване на дете». Този обичай е пресъздаден по истински случай и беше представен на Великотърновска сцена по време на 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Започваме с интервюто, в което ръководителката на състава ще ни разкаже за спецификата на обичая. След интервюто ще гледаме и самия обичай. Препоръчвам да видите и чуете всичко. Заслужава си! Ще ви помоля най-напред да се представите. Казвам се Руска Димитрова, град Търговище, квартал Въбел, Народно читалище развитие 1904. Това е групата ни за пресъздаване на народни обичаи към читалището. Придържаме се към наши местни обичаи и традиции. Ще ви помоля да разкажете повече за обичая харизване на дете, как се случва той при вас. Харизване на дете, специфичното при нас е, че приемните родители, така да ги нарека, те не са приемни в съвременния смисъл, се избират съвсем съзнателно. Голяма чест е за семейството, на което е харизано детето, и когато едно дете боледува или децата често умрат в семейството, се намира хубаво семейство, като задължително в другия род не трябва да има починало дете и да е здраво сплотено семейството, и се харизва това болничкото или на починали, да, на това семейство, което е нещастното, се харизва детето на другото семейство с надеждата, че то ще расте на техния късмет. Имали ли такива случаи, записани в Търговище, при които наистина детето оцелявало? Ами всички деца при нас са оцелявали. Нямаме данни за починало дете след харизването. Самият обичай, да, пресъздаден, да, от вас е по действителен, да, случай? Да, обичай е пресъздаден наистина по действителен случай. Имената са едно към едно с героите, са наистина хора наши от ежедневието, наши съседи, наши роднини, наши близки, и там в семейството, тя преди това, жената, има две деца, които почиват, едното при катастрофа, другото при болест, заболяване някакво, и третото, като се ражда Божанка, я харизват на Кунка Драгнева, която е
през 2-3 къщи така от тях живее. И може би благодарение на това харизване, Божанка след това тя си оцелява, здрава, щастлива, и има и сестричка, която също вече расте здрава. Просто като че ли черната прокоба е изчистена по този начин. Коя година се е случило това? Божанка е 70-та година, 1970-та година е родена. Починалите деца, едното е 66-та, другото е 68-та, но тя е 70-та. А когато се харижи дете, то не живее в къщата на новите си родители. А как се случва всъщност приобщаването му към това семейство? Ами то не живее при тях, но им казва мамо, тате, на другите деца казва тате, бате, бате, како, дедьо, нали, съответно на времето, и се живее при неговите си родители, но на всички празници, нова година, заговезни, първо се отива в това семейство, оттам се иска прошка, целува се ръка, почитат се, голямо уважение на сватби, на кръщенета. Това са първите хора, които са поканени да присъстват и въобще по всякакви поводи и на двете семейства. Какви други обичаи имате пресъздадени? Ами в нашия квартал, то преди е било село, специфично пак е крадене на бебе. Това, защото сега така са навързани нещата около бебетата. Там краденето на бебе се извършва от съседи или от близки на майката. Съвсем символично. Там идеята е детето да се ожени, да излезе лесно от къщата, да не остане стара мома, стар ерген. Така че такива специфични. Се плакала, ма. Ще ти се дръпне кърмата, сетне какво ще го кърмиш той дете. Стига толкова. Много плака. Вари, свати, вари. Вари да видиш какво ни убал детето, пък нашата и булка ни спира да плаче, Марии. Ма как да плаче, ма, свати? Две детите й умряха. Едно пометне и тя сега, а зато и толкова сплаче над той. Ох, знам, сватя, знам, и на мене черна ми изгоряла душата, ама каквото Господ дете. Да, само да кихне и тя почва да плаче. Ще плаче, ще му трепери даже. Да питаме, Маля, тя е най-стара. Тя ще ни рече какво да сторим. Кажи, мамалю, какво да сторим? Ко да ви река, да вземете да го орижите. Ам да го орижим? Нали... На баб Кировата дъщеря, дед падна окладеница, я харизаха на тетю Мирю. Харизаха му я. Тъй? Ами, жечка, ма, две детита има, вечер ги укъпва, сутрин ги намира у люлката умрели. Третото, като се роди, го остави пред църквата. Който го намери, на неговия късмет дай. На Джанса за булката го намери и на нея го харизаха. И сега виж какво обораздя, ма. Тъй, то у Герем много ора има харизане. Амчи у нашия род има. Леля ви Минка, ризана на маля ви. Тя зато и думаше мамо нама. Тъй, тъй. Ами майка и децата и мрели, и тя я харизала на маля ви. Виждаш ли? Ами леля ви Данка,
Тя пък ръжена на дядовта ви майка. Нейната майка нямала мляко да я кърми и я дала на дядовта ви майка да я кърми и я рижала. Ами Митко Ваню, той пък много често боледувал. И го ръжали на лелеви Трифуна. Ами, ой, на къща, дето детитата мрът или детито често боледува, го ръжват на други ора, на техния късмет да расте. Зато и ви реко, режете го. А то и на тях почва да вика мамо, тате, започва да ги зачита, да ги уважава, а и те го обикват като свои дети. Зато и режете го. На кого да го режим, мамалю? На кого? На кого? Ами, снахо, сватя, намерете някоя добра жена със здрави дечета. Да е от добро семейство, ама и от хубав род да я. Свати, ама на кунка Драгнювта да го режим. Виша, три деца има, трите какви са убави топърлаци. И Милета убав мали, а? Бива, убав е. А, Булка, стига плака. Вари каже на мъж ти да наточи от най-убавото вино. Зълва ти да направи убава пита, защото тя прави убави пити. Свати, ние да варим да се приготвим, че там с празни ръце не бива да се отива на алтай, мале. Тъй, дечо и такъв. А, да вървим, свати. Айде да варим. Децата още Иванчо и Бонка, но са малки и играят на пътю. А пък Симанка, нали, мама, че Изо се стяга. Кажете, мъде руски, какво има, че толкова с много давате зор? Голяма молба сме дошли при вас. Ще станете ли майка и баща на наша Божанка да ви я харижим, а? О, знаем, ние знаем. Голям кахар имате ви, детето ви болно. Амче, драгня, коша кажеш, ба? Кунки, приемете, мър, за разкатъра на детко, то няма да ви наследи, ни нивите, ни земите, ни земи си имаме. Коша кажеш, драгня, аз не мога тъй самичка да вземам. Да казвам. Да режим, Булка, то той хубаво нещо, пък и... Айде, ще приемем. Айде, дай с нашия късмет, детето. Ма не знам аз дей руски, какво са прави, аз табиетите не ги знам, как се резва. Кво трябва да правим? Аз казвам, ще ти кажем, ние се сватят. Ам ние от нивата и сега идем, не сме подготвени, ама... Айде, като си рекли, кво да правим? Можете да варят лутата, кудаята. А ти ще идиш от съндъко, ще извадиш една риза твоя, ама тъй гледай с голяма пасва да е. А, имам аз нови прибрани и сега ще дърса. Ние тъй свати ще вземем бебито. Айде, Булка, вари тук, тъй ще ти помогнем да се обличеш. Айде. Какво ще правим сега? Казвайте, не знам. Ей, тъй сега, Булка, дай бебито, ще го проверим през пазвата, няма се плаши, защото е заубавал. И аз, Ваде, помагай сега, ма. Хайде, дай. Хайде, оп, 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 оп. Не смете да го изтървам. Няма, няма, Ваде, дръсай. Дръсай, дръсай. Ето, видя ли му по късичко? Да го дадем на майката сега. А, честито. Айде мъжите да влязат. Айде, жива и здрава. Мъжите да влязат. Миче, вари, извикай мъжите. Иди, извикай да дойде тука. Тати, тати. Каква е убава. Жива и здрава, да расни, да поразни. Сватбата да изстигни ми. Внуци, правнуци. А, ще има от днес нататък. Божанка и наши дети. На мен ще вика мамо Кунке. Пък на мъж ми, тати драгни. Ще има две деди и един бачо. На заговезни първо ваше иди за прошка. Пък дай Боже да заженим наша Божанка, Симанка, Иванчо и Бончо ще си имат бухчалъци. Та нали тъй запада на братя и сестри? Тъй, Булка, тъй, тъй, кът на братя. И ви заедно с нас ще сме всички до Божанка. Само да е жива и здрава. Тъй, ще иди. Ама, драгни, извади кисията да дадем една мамодия на той детва, то вече като нашето става. Няма да лъчим от нашите деца, я? Е, хубава работа. Да, да видим сега.
Айде да е жива и здрава, голяма, да порасне голям късмет да има, на богато семейство да се ожени, на чуждо село да отиде, у голям род много деца да има. Бог тя само да е жива и здрава, пък другото ще се нареди. Булюконке, маля каза тая вечер заръча у вас да остане детето. Тъй, тъй, Булка, аз иначе не знам ко са прави, ама съм чувала, дето и майката... На ризването, детето остава ние вечер там да спи. Тъй, тъй. И сутринта рано се балям, кът станем, ще приготвя една пита, ще наредя суврата и ще дойте бърже, защото и дете трябва да случи. А, да взем да се пипа. И тогава свече ще го вземете у вашата къща. Тъй, тъй. Слади, ай да се ударим, ма. А, Булка, дай, дай да ручи да се ударим, ма. Айде. След срещата ни с групата за пресъздаване на народни обичаи и рубриката Етнонаходка е време да се разделим, приятели. Гледайте ни и следващата седмица, когато ще ви представим три рецепти от далечна Якутия – кюрче, покрита пърленка и амдан. Рецептите ще приготвят певиците от фолклорен ансамбъл Чаран от град Якутск, Република Якутия, Русия. Сега от мен и екипа на фолклорна трапеза. До среща след седмица време!